Здравейте и добре дошли на кафе. Искаше ни се да започнем с усмивка тази седмица и сме ви приготвили ведро предаване, но не можем преди това да не изразим своята съпричастност към трагедията, случила с полетяла Франция. Кървавият атентат на петък 13 в Париж и последвалите драматични почивни дни. Съболезнования от името на целия ни екип, на близките, на жертвите, загинали в тези атентати. Остава ни да се молим никога повече да не чуваме подобни новини. Надявам се репортера ми Рени след малко да влезе с добри новини, подготвена е с актуални събития, светски, както и за вас сме подготвили едно по-ведро предаване. Вижте с кого ще изпием кафето си днес. Наистина не очаквах и съм много благодарен на всички българи, на хората, които гласуваха за мен тук и в Щатите. Благодарен съм за семейство, което и приятели, които се запознах тук и специално на Big Brother, такова шоу, но наистина няма. Много съм възхитен, съм просто нямам думи и в момента не знам какво друго да кажа. Победата означава доста за мен, но аз не съм я спечелил сам. Цялата победа спечелихме абсолютно всички, така че победата не е само моя. Победата е моя и на моите нови приятели, и моите ново семейство. Това е наша победа, не е моя. Освен наградата, какво спечели от това шоу? Какво ти даде то? Даде ми шанс да покажа кой съм и да се опитам да покажа на хората истината за мен, защото доста лоши неща се казаха за мен и това не съм аз. Това, което те видяха последните два месеца, това наистина бях аз. Съжаляваш ли за нещо? Не, абсолютно не. А кой е най-силният момент, който винаги ще помниш? Най-силният момент, който ми в момента, почти всички моменти бяха силни, но което е, така го направихме вкъща, че ние бяхме едно семейство и вечерахме в едно и също време, готвихме, държахме се заедно, независимо, че имахме проблеми, но във всяка къща има проблеми, така че аз така ги видях нещата, че наистина бяхме едно семейство и съм... Това е, че бяхме всички заедно и се държахме до край, всички излизаме по едно и също време и всички наистина се обичаме, независимо обстоятелствата и така. Спечели с това, че беше истински, че показа сърцето си, раздаде сърцето си, стана приятел с абсолютно всички в къщата. Той ги обичаше много, те го обичаха и мисля, че просто цяла България откликна на това, което видя в него. Страшно много се гордея и не вярвам да има някой близък на да не се гордее с такова момче. Много го обичаме и сме страшно горди с него. И аз, и цялото му семейство, майка му, баща му, брат му, абсолютно всичките. А видях още по-чистата му и още по-хубавата му душа. За него това беше едно огромно и много красиво преживяване, което той мисля, че няма да забрави цял живот. Искам да ви кажа едно нещо. Вътре бяха тъй наречените випове. Актьори, шоумени, модели и така нататък. Хора от шоу-бизнеса, хора, които могат да играят и театър, могат да правят интриги, могат да лицемерничат, може всичко. Джино спечели с това, че беше истински. Но в един момент аз видях в него човек, наистина много готин човек и се радвам, че с този човек до финала бяхме много близки и станахме страхотни приятели. Ние имаме два момента. Може би единият момент, когато аз му дадох кураж да се пострижа. Той ми го е казвал много пъти, го е казвал. А другия момент е, когато той ми даде кураж аз да преглътна егото си, може би достоинството си и да се извина на Ритон. Гала, здравей! Идвам да пиеме кафе и да ти разкажа за това, което ми се случи в къщата и нямам търпение. И аз нямам търпение. Джино е страхотно момче, много готин, каза Люси. Такъв го видя очевидно и цяла България, за да го превърне в любимата звезда. Спечели ли е Ви Брадър 2015? След малко обаче с Джино, когато чакам тук да се настанят и нашите коментатори, сега Ренката се е запътила към мен по един особен начин. Рени, внимавай! Здрасти, Гала! Леко, защо така реши да влезеш днес в ефир, бе? Изобщо не е случайно. Мило момиче. Сядай, сега ще ти разказвам. Ма сядам. Влизам така в ефир, защото да. Трябва да ти кажа, че не само нашият прекрасен Рафаело става известен. Едно така друго куче, булдог, Ото се казва, също набира популярност, но не с гадателски способности, а с поставяне на рекорди.
Преди няколко дни беше световния ден на световните рекорди. Да, и Ото минава с скейтборда си. Сега ще видим кадри. Ето го там, виждаш. Боже, боже. Тунел от 30 човека минава. Е много сладко, защото виждаш, сега ще се засили. Да. Абсолютен професионалист. Абсолютен професионалист. Други интересни рекорди, с които се отбеляза световния ден. В Великобритания се проведе екстремно паркиране. Единият понец измина 100 метра на 4 крака само за 16 секунди. Само това е ден на рекордите, така ли? Да, той беше точно преди 2 дни, ден на световните рекорди. В различните държави го отбелязват по различен начин. Това ли беше паркирането? Чакай, че видях как завъртя. Това беше, да, екстремното паркиране. След малко ще видиш и бягането. Ето го сега, китайцът, който бяга на 4 крака. Трябва така, че аз се колебаех така ли да вляза в студиото или на скейтборд, но реших, че това вече е малко прекалено екстремно. Има голяма вероятност да падна по нос. Леле, той бая бързичко. 16 секунди, 100 метра е изминал само за 16 секунди. А пък на баскетболното игрище баскетболистът Хендълс Франклин вкарва кош от 18 метра с гръб на колене. Застава мята топката и тя влиза от раз. А сега обаче искам безупречене. Обаче от световния ден на рекордите искам да отидем сега в Зимбабве, за да ти разкажа за конкурсът Мистър Грозник. Явиш ти? Да, това е конкурсът за най-грозния мъж в Зимбабве. Провежда се от 2011 година насам. Като тази година за първи път дори ще има предварителен кръг, по време на който участниците ще бъдат намалени от 32 на 12. Това е миналогодишният финалист на конкурса, който споделя, че след като е спечелил, трябва да ти кажа, че освен титлата, короната, печелят и парична награда от $100, победителя, да. И миналогодишният победител споделя, че много се е надявал след този конкурс да започнат да валят оферти за реклами, да стане известен, да набира популярност. Но нищо такова. Ви обаче продължава да продава зеленчуци на местния пазар. Ето, какво да рекламираш като мистър Грузник? Извинявай, малко... Еми, човекът явно се е надявал да стане известен с короната мистър Грузник, но... Организаторът на конкурса иска да го направи малко по-мащабен, да го организира и в други африкански държави, но пък категорично отказва да прави такива конкурси и за жени. Само мъже. Кавалер, браво! Между другото, ние в редакцията, докато монтирахме това видео, имахме много голям спор с нашата главна редакторка Дани Димитрова. Дали всъщност той е най-грозен или не? Ще оставя и ти да прецениш. Еми, тя твърди, че не е чак толкова грозен. Този, който виждаш в момента, е първият подгласник. Той е на второ място. И според мен е малко по-грозен победителя. Е, тук пак въпрос на жури. Журито има, да, различни критерии. Сега искам да предложа обаче на теб и на зрителите един репортаж. Той е от снимачната площадка на най-новия клип, на едно от най-популярните имена в поп-фолка, на който екипът ни беше поканен ексклузивно. Айде! Той е една от най-големите сензации на българската музикална сцена. Днес го намираме в гримьорна, където се подготвя за снимките на клипа към новата си песен. Айде, готови! Новата песен се казва Джале Джале. Песента е на Юнита Константин Кости. Много хубава песен се получи, много забавна. Снимките продължават почти цяла нощ на покрив, сред огън, въртележки и много красиви жени. А без пак ли сте или не спа? С друга ли железен бял? Клипът също се получава много добре, за което много се радвам. Надявам се хората да харесат този проект. Джале е индийска дума, която означава момиче. И в нея се пеят така, Джале, нали, момиче, искам те. И така общо взето пак се пеят за такива любовни неща общо взето. Както... Сега няма как да не те попитам, кое момиче искаш? Често казано, още не съм се избрал. Не съм любен. Очаквам да се влюбя скоро време. Надявам се и това да стане. Исках да заложа този път на... Може би на поп звучене. Пак го има балканското звучене, но песента наистина е много различна и се надявам хората да я харесат, защото този път залагам на нещо абсолютно ново, което са чували от мен. И
мисля, че ще хареса, общо казвам, защото наистина песента носи много, много страхотна атмосфера и се танцува само като чуеш песента. Като говорим за поп, коя е поп-звездата световна, с която би искал да направиш дует? Моят любим изпълнител е Стиви Вондър, който изключително много харесвам като един истински музикант и виртуоз. Нещо много маничък го слушам и съм се учил от него, от неговата техника, от този начин, по който той пее и този начин, по който той поднася песните, наистина е изключителен. И с него със сигурност ми е една от най-големите мечти да направя дует. Пожелавам си все така да вървя нагоре, да не се отказвам от мечтите си, както и го пожелавам на всеки един млад човек, който в момента ни гледа. Винаги да върви нагоре, въпреки всички трудности, които има, винаги да е позитивен и да си следва мечтите. Джале, джале, искам те, джале, джале, влюбих се, джале, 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 взимам те, олеле, изгубих се, джале, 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 джале. И аз пожелавам на Фики да преследва мечтите си. Общо взето го познаваме в предаването ни от съвсем малко момченце, когато с баща му, Тони Стореро, сме си говорили. Май дори не се беше ориентирал тогава, когато за пръв път сме говорили за Фики съвсем към музиката. Но сега, Джале, ти какво още имаш да ми казваш? Джале, имам сега аз малко по-сериозна тема. Искам да те запозная с едно момче с много мечти и той се нуждае от нашата помощ за нещо толкова елементарно, като това да може да излиза от дома си свободно, без чужда помощ. Коя е най-голямата ти мечта? Да прохода. Не мога да хода. Това най-много боли. Християн Колчаков е едва 24 годишен. Ражда се с диагнозата детска церебрална парализа и животът му протича в инвалидна количка. Аз тук завърших дистанционно. Завърших училище. Дълго си е да отидеш с другите съученици, да си говорите, да... Ази друго е да бъдеш независим човек, а не да зависи от хора. Най-голямата болка на младото момче е, че не може да излиза навън без помощта на други. За да слиза по стъпала с количката си и да излиза свободно, Християн се нуждае от специална машина, която струва само 6696 лева, които обаче са непосилни за него и семейството му. Машината е идва от Италия, там се поръчва, идва от Италия. И тя е като танк, има гуми на танк. И се тази отдолу под количката, долу стълбите ви видяхте, долу имате дете права. И ако няма този човек, искам да го поздравя вашия ефир. Ако не е той, аз съм загинал просто. Мама, майка ми няма как да ме вдигне и да ме свали додолу. И дали това, аз съм много благодарен на батко Крум. Колко често излизаш навън? Да видиш, че той, ако има работа, да видиш от него аз. Когато трябва хора на терапии да по задачи, той го знае това и ме води. Ако го няма него, спиш затворен вкъщи. Да. Имам един приятел, който се видиме с него и така да се видиме и си говориме. Това е пак като мен, като и върли на количка. Иначе много приятели има това. Видял съм хора, които ме гледат с непремедление и отказват с хора вънка, нали? Те ме гледат за едно съмпаме от луната. Не знам, защото така, ама Господ има. Аз съм чисто нормален човек. Надето съм по-различен. Искам да помоля всички хора да ми помогнат за закупуването на тази машина, за да мога да бъда независим човек. А винаги съм бил болен и болен ще си остана. Християн е само на 20 и няколко години и това е
толкова малка сума, непосилна за съжаление за семейството му, но сума, която съм сигурна, че с зрителите ни ще съберем и той ще може да сбъдва мечтите си, да излиза извън дома си, да се среща с приятели, да се разхожда. Сумата... Това, което иска всеки млад човек. Сумата е наистина малка, да. Аз призовавам всички зрители, които могат да му помогнат да го направят. Само да отбележим Християн с А. Да. За да не стават някакви грешки. Християн. Християн, да. Наистина му пожелавам да се здобие с тази машина, за да може да излиза... Тук ние май бяхме изписали с Я, обаче. С Я, да. Грешка сме направили. Техническа грешка сме направили. Значи казвам да. Още веднъж, името е Християн с А. Добре, на тя банковата сметка точно не вярвам да има някакъв проблем, но все пак е добре да се знае точно как е. Ренка, нямаш да ми казваш друго нещо, защото нямам дори друго... да имаш, нямаш време. Знам, че ти предстои много приятен разговор. Да, така е. Виждам си коментаторите готови да влязат. Маги се подкрепя с нещо. С улетки, добре. Да. Сега много хубав разговор ни предстои. Наистина знаеш, че победител в тази годишния сезон на Ви Брадър стана Джино Биенкалана. Страхотно момче, много симпатично, много възпитано и според мен абсолютно правилно оценено от българите. След малко ще пием кафе с него и ще ни разкаже за това приключение. Първо обаче ще видим с каква заявка влезе Джино в шоуто.